Сигнали на гражданската отбрана и указания за поведението и действията на населението при подаването им. Сигналът въздушна опасност. Подава се с прекъсващо свирене на сирените, производствените и транспортни свирки в продължение на 3 минути. Подава се едновременно и по радиотрансляционните възли и уредби с текста. Внимание, внимание! Говори щабът на гражданската отбрана. Говори щабът на гражданската отбрана. Въздушна опасност! Въздушна опасност! Въздушна опасност! Граждани, запазете спокойствие. Бързо и без паника заемете определените ви скривалища или укрития. Граждани, излизайки от домовете си, изключете нагревателните прибори. Спрете водата. Изгасете печките. Затворете прозорците и вземете със себе си необходимите вещи, лични и ценни документи, храна и средства за индивидуална защита. Предупредете съседите си. Посетители на обществени заведения, не създавайте паника. Не тичайте към къщи. По указание на администрацията, незабавно се отправете към най-близкото скривалище или укритие. Пътуващи в обществените превозни средства. Не слизайте в движение. Запазете дисциплина при слизане и по указание на водача на превозното средство и органите на гражданската отбрана, заемете незабавно посочените ви скривалища или укрития. Граждани, спазвайте правилата за поведение на населението при сигнала въздушна опасност, с което ще осигурите необходимия ред и дисциплина при укриването. Сигналът отбой от въздушна опасност. Подава се с непрекъснато свирене на сирените, производствените и транспортни свирки в продължение на 3 минути. Подава се едновременно и по радиотрансляционните възли и уредби с текста. Внимание, внимание! Говори щабът на гражданската отбрана. Говори щабът на гражданската отбрана. Отбой от въздушна опасност. Отбой от въздушна опасност. Отбой от въздушна опасност. Граждани, съдействайте и помагайте на формированията на гражданската отбрана. Доброволно се включвайте за оказване помощ на пострадалите и за ликвидиране огнищата на поражение, с което ще изпълните своя патриотичен дълг. Сигналът радиоактивно, химическо, биологическо заразяване. Подава се с чести удари по звучащи предмети, камбани, клепала, релси. Предава се и по радиотрансляционните мрежи с текст, съответстващ на вида на заразяването.
Например, Внимание, внимание! Говори щабът на гражданската отбрана. Говори щабът на гражданската отбрана. Химическо заразяване. Химическо заразяване. Химическо заразяване. граждани, бързо поставете противогазите и средствата за защита на кожата. Укрийте се в скривалище, а ако няма наблизо такова, излезте незабавно от заразения район. Строго изпълнявайте указанията на органите на гражданската отбрана, които ще ви посочат направлението за излизане. Вървете бързо, но не тичайте. Не стъпвайте по видимите капки от отровните вещества. В заразения район е забранено храненето, пушенето, сядането на земята, допирането до заразени предмети. Снемането на защитните средства се извършва след излизане от заразения район по указание на органите на гражданската отбрана. Сигналът наводнение предава се чрез радиотранслационните възли и уредби с текста. Внимание, внимание! Говори щабът на гражданската отбрана. Говори щабът на гражданската отбрана. Наводнение от язовир Искър. Наводнение от язовир Искър. Наводнение от язовир Искър. Граждани, незабавно напуснете заливните площи и при пълен ред и спокойствие се изнесете към предварително определените ви места за разсредоточаване. Незабавно напуснете заливните площи и при пълен ред и спокойствие се изнесете към предварително определените ви места за разсредоточаване.